половин милион българи са останали без работа в кризата. Двоен скок на безработицата и на хората, останали без препитание за повече от една година, показва анализ на бизнеса за периода 2008-2013 година. Има ли основание за оптимизъм през тази година? Въпрос към Мария Ванкова. Добър вечер, Мария. Добър вечер. Анализът е един от многото, които бяха представени на конференция за пазара на труда в страните от Централна и Югоизточна Европа. Накратко, какви са изводите? От 2008 година до сега 507 000 българи са останали без работа. Безработицата е скочила от 6 на 14%, а младежката от 12 на 30%. Повече от два пъти се е увеличил и броят на българите, които са били без препитание за повече от една година. 30% от безработните българи са с основно или по-ниско образование при средно ниво за Европейския съюз от 19 на 100. Специалистите не са оптимисти, поне през тази година голямо раздвижване на пазара на труда няма да има. От Института за икономическа политика обясняват, че 3% ръст на брутния вътрешен продукт стопява безработицата с 1%. Прогнозите за България обаче са за ръст от около процент, т.е. значително намаление на броя безработни не може да се очаква. Трябва да има повече привличане на повече чуждестранни инвестиции. Към този момент може би това трябва да стане в трудоемки сектори, които да осигурят заетостта. През последните 4 години най-голям спад в заетостта има при преработващата промишленост. Работните места там са намалели с над 160 хиляди. Следва строителството с 134 хиляди. Най-голямо намаление на заетостта с около 10 на 100 има сред хората с начално и средно образование. Според експертите, прогнозите ще се влошават, затова искат спешна реформа в образованието, така че кадрите да отговарят на нуждите на бизнеса. Трябват и повече пари по програмите за субсидирана заетост. Задължително трябва да има завишаване на средствата за по-националния план за действие по заетостта. През последните години беше намален с 2/3. Бизнесът настоява за по-гъвкави форми на заетост. Едва 5% от младите у нас, например, са заети на непълно работно време, при средно ниво за Евросъюза от 30%. Работодателите предупреждават, че обещания за драстичен скок на минималната заплата означава скок и на безработните, и на сивия сектор. Ще се наемат и по-малко безработни по различните схеми и програми. Тоест, ако до сега сме наемали двама души, сега ще наемаме един. За да си вземе глътка въздух, бизнеса поиска държавата да връща в по-кратки срокове ДДС-то и да вдигне необлагаемия праг на разходите на работодателите, които осигуряват допълнително доброволно своите служители. За финал само ще напомня, че от 2014 година отпадат ограниченията за работа на българи в няколко държави членки на Европейския съюз, които прилагат тези ограничения, откакто страната ни е част от Съюза.